Гледате обедните новини на Пишман ТВ. Аз съм вашият водещ, бездоносен новинарски. Percy and the Oil Painting. Здравейте, приятели! Аз съм Наско Дени и вие сте Пишман ТВ. Ако имате сайно, че се случи някой да се спечелиме, I'm waiting for you, mine's party for me. Thank you, sir. I'll be the best boss ever. It was a surprise party for Sando. I get you that. See what any big bag trucks heavy Mikey there, and we trucks heavy captain. Днес водещите теми са: проучване в страната показа как се женят хората по градовете. София женят се на 40-45. Да олегнат малко. Там са хайлайф и са над нещата. До тогава са ларш, дискотеки, купони. Показването на правилата, само обещанието на съда. 4 минути преди края на същото обаче спя да стигне съхранително победение. Gordon was taking his friend Sando. Ами и влезе в тунела. Цветан се мъчи и Сарч глъмпот. Hell, you mustn't be late. And Radio Sot, вие сте Pishman TV. Rubbish, said the foreman. It's not rubbish, it's big and one. You're right, Sando, Duck, and the coaches. You bang his friends who try. Имате откраднали мечтата, тя да се жени. Вече ми трябва лесно кати. Бургас. В периода май-септември бургазли имат отворена връзка с жена си и тя не се сърди. Началото на екипът е влакането. Вратата се затвори само когато се влиза полисмен. Ами от тях някой пребие. А хората заселя какво ще кажат? Нишиме му сам. Иван Василев заедно. Nonsense. New fangled foolish little engine with Jack Frost. Габрово. Там не се женят, защото севливци отказват да платят чуж за сватба. Имате фуники. Oh, bother. Yvonne, I'm very pleased to share a shepherd. На панигюрите си и да минават без колоните. Само И на толкова си остават. Няма млади, няма стари. Има поверие, че може би са вампири там. лампичката ти да светеше, да святка, къщичка, помагане, готви. Веднага се усети, че stuff and nonsense. Съдстеше паста. Враца, Мездра и Видин. Там е бермудският триъгълник на България. Няма статистика за женени и разведени, защото който е отишъл там, не се е върнал да разкаже. Така създадете